сигурно се чуете защо сме в кухнята ми. Сега ще ви покажа как да почистите мръсно контейнерче. Ето го моето. Опитва се да се правя експерименти в него. Преди имаше балсамче в него. Мисля, че знаете от предишните ми видеа. И да, нужните ви продукти ще бъдат по желание. Лично ще ви трябват салфетки, кухненска, ако трябва да, може и каквото искате, и клечки за зъби. Така. А и може и само клечки за зъби. Взимате клечките за зъби. Можете и само салфетките. Махате от крайчетата и ги слагате най-отдолу. Ако ви е такова контейнерчето, ако ви е друго, направо си отрезвате и готово. Ето. Сега го отиваме към кофата. Не, аз ще отида да махна тази частица, виждате ли, и долната, и ще ви покажа как ще се получи. Да, повече не иска да се махне, затова сега взимаме салфетка, една салфетка, и я пъхаме. Не цялата, колкото да ви свърши работа за контейнерчето и всичко ви се изкарва. А това сигурно имаше и от самия продукт вътре, но тъй като аз не харесвах продукта, бършете, докато не ви се махне всичките продукти отвътре, целият продукт. Ако не ви харесва, примерно, вътре продукта, който сте направили или сте купили, така, да, сега ще свърля това. Така, сега нужното ви ще ви трябва да си измиете контейнерчето, защото мазне. Аз ще го измия там и ще се върна. И ето. Чисто. Това беше моят съвет. Дано да ви е харесал. Да, знам. Вече качвам второ видео за сряда, но просто искам да ви се реванширам. Да. Знам, че е чисто и просто да го направите, но ако не знаете, последвайте това клипче.